И двамата работихме заедно. Той беше като помощник готвач в кухнята. Аз работих в ресторанта на няколко позиции. Много хубави спомени останах. Изключително много се забавлявахме. Много поработихме. Аз никога не бях работила преди това. Открих много неща за себе си. Имаше от Доминиканска република, имаше от Джамайка, от Китай. Много различни хора бяха събрани на едно. Аз бих казала, че това е нещо, което трябва задължително човек да направи поне веднъж в живота си.